Сега бихме могли да мечтаем за такава армия и за такова офицерство, защото това е на армия с възрожденски и с настъпателен дух. Бойните маршове на практика са концентриран израз на националната ни кауза, на националната ни идея и най-което е интересно, че в тях няма омраза. Няма другаде текстове, в които толкова да присъства думата Отечество. И Отечеството винаги се пише с главна буква в тия маршове. Един от летописците на бойната слава и на въздигащата се от пепелището на войната, унизена, но горда България, полковник Петър Дървингов, беше казал простичко в едно свое описание. Вън от понятието за Отечество няма морал. За да си го спомним, да го преживеем отново, е достатъчно всеки ден да помислим само по една едничка минута за България. Затова станете прави! Мирно! Влизат славните маршове на България!